Здравейте и добре дошли на нашето ежекаталожно събитие, в което каним винаги по един изключително турбоспециален гост-лектор, който ще ви вдъхнови този път не само да вдигнете нивото си, а да промените живота си. Както споменахме 8 години, на мен ми създаде една уникална визия и виждане за моето бъдеще, в каква жена искам да се превърна, как искам да изглеждам, как искам дори да жестикулирам и говоря. Това е човекът, който съм изпипвала от главата до пръстите, абсолютно всяко едно нейно движение. Искала съм да бъда като нея, знам, че ще съм един ден и искам да ви представя човека, който наистина ме влюби в това, което правя, за което горя. Това е Ина Ямалиева Вълкова, изключителен не главен златен директор, а президент-директор. Не гледайте титлата, това е само някаква дума. С моята глава тя е президент, моята глава е успешна жена, съпруга, лидер, водач, приятел, уникална. Тина Търнър също така. Това е Ина, която днеска се надявам да ви влюби просто. Инче, благодаря ти за всички тези години, в които на бизнес школа просто си ми предавала цялото ноу-хау и енергия и така винаги си ми давала кораж и знам, че ще успея в живота, защото ти си успяла. Така че заповядай, сцената е твоя. Благодаря ти за приятелата покана днеска да бъдеш гост-лектор в нашия прекрасен каталог 9 и ви пожелавам наистина да слушате с очите и слушайте си. Саши, много, много ти благодаря за сърдечното топло посрещане. Изключително много се вълнувам за нашата среща. Аз толкова много обичам от целия ви прекрасен екип, най-сладките джензита на света. Направо съм влюбена в вас, сладки сладоранки. Сашка е нашето диамантче, нашия талисман, патрона на диамантения ни екип. Когато тя се включи, беше едно малко момиче, но ние разпознахме в погледа и, че ще бъде момичето, което ще промени света. И аз го казвам непреувеличено, защото Александра поставя световни рекорди на сцената на Oriflame. Бих казала и изобщо на сцената на българската млада жена, младо момиче предприемач. Всички сме много дигитални, много в социалните медии, включително и аз, и виждаме как такъв един стил и начин на живот се демонстрира от немалко млади момичета и всъщност зад телефона и екрана на повечето от тях няма нищо реално, има един фалшив статус, който се демонстрира. И аз съм изключително щастлива, че Александра заедно с още много разкошни млади момичета създава едно движение на една много стойностна среда. Искам да започна с това. Аз, разбира се, ще ви разкажа за себе си, за това ме е поканила Александра, но първо искам да ви разкажа за вас. Аз съм майка на две малки момчета. Едното вече не е толкова малко, едното е на 11 години. Аз започвам вече да си мисля как съвсем скоро той ще стане тинейджър. Така малко съм в неизвестност за света на децата днес и на младите хора. Виждам колко много неподходящи среди има и съм много щастлива, че има среда като вашата, защото наистина Александра и ангелите на Чарли, ангелите на Александра създават една прекрасна среда за младите хора, които да живеят истински живот, освен този, който се демонстрира в социалните медии. И вие наистина правите нещо голямо. С Александра толкова много се обичаме. Тя не веднъж ми е казвала тези мили думи, които сега ми каза пред вас. И аз съм я отвръщала с същото, че и още повече, защото ако аз някога съм вдъхновила нея, то сега тя вдъхновява мен и тази симбиоза между нас продължава и този обмен на енергия. Аз съм много щастлива, че се имаме една друга. Това е, както знаете, ятата прелетни птички, които прелитат над цели океани. Знаете, че винаги разменят водаческото място и когато едната се измори, другата отива на челото и така се разменят. Ние в нашия екип сме така.
всяка от нас има своето специално място, всяка от нас е незаменима, всяка от нас е уникална, но това, което ни прави толкова движеща сила е нашата симбиоза помежду ни. Така че аз наистина искам да ви кажа, че много се радвам за вас, че вие сте в тази среда и много се надявам да го оцените. Аз съм на 39 години и може би съм много близо или дори колкото някои от вашите майки. И може би това ви се струва много далечно като възраст. Ние сме през едно поколение и действително годините, житейски опит имат огромно значение. Разбира се, аз не съм от тези жени, които отказват да пораснат или остареят и си мислят, че са 20 годишни, защото не съм. Аз имам много житейски опит наистина зад гърба си. И в същото време знаете, че има жени, които запазват младежкия си дух. Със сигурност аз съм такава. Със сигурност и вие ще бъдете такива, на колкото и години да станете, защото духа, това е вътрешно състояние, не е нещо, което се измерва от годините. Защо ви го казвам? Защото колкото и да сме нали, вече далечни като начин на живот и моят начин на живот е бил различен от вашия, когато съм била на вашите години, аз все пак имам поглед върху днешната действителност, върху предизвикателствата на младите момичета днес и знам, че е много трудно да си млад човек днес. Знам, че това е една лична борба всеки ден, знам, че това е едно непрестанно състезание с самата себе си и с страшно много така изкуствени и фалшиви стандарти, които са наложени. И знам, че е много трудно в днешната дигитална реалност един млад човек да съхрани себе си и своята личност. И аз искам да ви поздравя за това, че сте направили този избор да бъдете в нашата общност, защото това, че вие сте избрали нашата общност, на мен ми говори, че наистина търсите начини да съхраните себе си и да намерите качествена среда. Разбира се, работата е нещото, което ни обединява, около което се въртят нещата, но тази общност е далеч отвъд работата и много се надявам да останете с нас достатъчно дълго, за да може да си вземете всички тези положителни неща, които да ви помогнат да сформирате своя характер. Защото наистина вие имате цял един живот пред вас, но решенията, които ще вземете точно в тази си възраст, точно днес, те до огромна степен ще се определящи целия ваш живот. Ще ви разкажа малко за действителността на жените 30 плюс и това, че много от жените на 30 плюс, благодарение на днешното време и на днешния информиран свят, те имат някакво ниво на осъзнатост, но много често то идва по-късно, отколкото е нужно за вземането на правилните решения. И понеже не искам тук много дълго да се разтягам, аз ще ви говоря малко в суров вид, нали? Приемете, че аз така много грубо ще нахвърля тези неща, за да спестим време. Нещата не са дуални, нали, черно и бяло, но аз ще нахвърля просто някакъв сценарий, който много често се случва на жените около мен. Не конкретно в моя кръг на обкръжение, защото имам щастието той да е много подбран. Но независимо от това дали е в тесния ми приятелски кръг, аз ставам свидетел и научавам за страшно много житейски истории навсякъде около мен. И много от тях са подобни. Жените на 35 плюс осъзнават, че са на едно място в живота си, на което изобщо не искат да се намират, но са като в капан и вече от ситуацията на, примерно, жена с едно-две деца, омъжена, много малка е наистина свободата на действие, с която те могат да излязат и да променят живота си. Защото ако една жена се е омъжила за не най-правилния партньор и нямам предвид, нали, разбира се, случва се, нали, хора се събират, разделят, но имам предвид за тези неща. Вие сега сте в тази възраст на срещите, нагоре-долу сформиране на критериите за мъже и
често се говори за така наречените червени флагове и вие ги знаете тези неща и те се виждат. И младите жени в стремежа си все пак да влязат в някаква връзка с склонни да пренебрегнат тези червени флагове. Да, обаче на 30 плюс тези червени флагове стават навсякъде и те са в ежедневието. И тези жени вече са в един капан и те не могат да избягат, защото имат едно-две малки деца. Това прави една жена изключително уязвима за изключително дълъг период от време. Докато това дете е, докато е бременна, докато го роди това дете, докато това дете стане на 4, 5, 6 години, тази жена е малко вързана. Тя не може да излезе да работи каквото и да е. Не може просто и така да дори ако щете, аз знам за страшно много примери на жени, които стоят в брак, в който не искат да бъдат само и само защото не могат да се разведат а, чисто организационно. Какво ще прави като се разведе? Къде ще отиде? Ще се върне при майка си ли да живее? И кой ми по-хубаво да стои с този мъж? Разбирате ли? Просто а, те избират по-малкото зло. И защо ви говоря за тези неща? Защото страшно много жени се събуждат една сутрин супер недоволни и нереализирани, без много пространство да променят тези неща. И този живот е резултат на техните решения в техните ранни 20 години. А, защото сега е вашето време да моделирате себе си като личности, като характери, като избори. И това е въпрос наистина на едно решение. Вие можете за една нощ да решите, аз съм такава жена и аз ще бъда такава жена. Всяка дума, която аз изричам, всяко действие, което аз правя, ще бъде действието и думата на такава жена, каквато аз съм си измислила, че искам да бъда. Докато тези жени, за които ви говоря и това, както казах, е голямо количество от хора, те нямат вече свободата да направят тази промяна, защото просто имат ангажимент вече към своите деца. И докато тези деца малко не пораснат, за да могат тези жени отново да вземат живота си в ръце и да станат независими, те просто са в една безизходица. Понеже много благодаря на Зарито, Зари, здравей и целувки, прегръдки специални и на Сашето, че са с камери, но други камери не виждам. Интересно ми е, момичета, това, за което ви говоря, интересно ли ви е? Може би ви изглежда, че не е точно по темата, за която сте ме поканили, но аз мисля, че е важно да започнем от тук. Това, което ви казвам, далечно ли е от вас? Интересно ли ви е? Как ви звучи? И искате ли да поговорим за това? Габи казва, че е интересно. Аз смятам за нас, че е Да, интересно това, защото ние в ежедневието си постоянно срещаме токсични връзки, не само нали, с някакви приятелки и така нататък, ами главно с гаджета от към мъже. И тези мъже виждаме как на нас, на младите момичета, ни влияят на психиката и на нашите цели в дългосрочен план, и на това да си сбъдваме първо, да си подредим нашия живот и да си сбъднем мечтите и така нататък. Много често дори забелязвам как някои не са на фокус, защото имат драми с гаджетата. Когато някоя от нас претърпи раздяла с някое гадже, следват едни месеци, в които тя е неоткриваема, примерно, и така нататък. И това за младото поколение, за момичетата да се похласнат или подхлъзнат покрай някое момче е много чест проблем и срещаме това нещо и аз даже обяснявам как за нас, нали, първо, че искаме да сме високостойностни жени, да не се съобразяваме с на мъжа живота, а той покрай нашия, защото ние избираме мъжа, не мъжа да те избира тебе. Второ, че това ни влияе на бизнеса също така тия момчета, да ни разфокусират от към нашите цели. Така че това е важно да се почне от тук, поне според мен. Кажете и вие дали е важно. Инче на мен ми е важно, исках да си пусна камерата, обаче лаптопа не ми позволява. Предполагам, виждаш белия ви екран, не мога да я пусна. За да, и на мен да, ми е и много интересно и да слушам наистина с интерес. Много съжалявам, че не мога да си пусна камерата и моето няма това никакъв желание. проблем. Аз не го казах като критика, ми просто, нали, ми беше важно да... Но благодаря и на всички момичета, които се включиха в чата. Виждам, че темата ви е интересна. Няма проблем, че не сте с камери. Ето сега Иванито се включи, така че аз имам
достатъчно усмихнати лица, които да гледам. Радвам се, че се включвате в чата. Просто исках да разбера дали тази тема ви е интересна и да продължа да говоря за нея. Радвам се, че ви е интересна, без да искам съм напипала, но в крайна сметка аз не толкова отдавна бях млада жена, така че помня какво беше важно. Нали, ако трябва да преплета това с моята лична история, аз започнах да се занимавам с Oriflame, когато бях на 23 години и по същото време станах гадже с моя сегашен съпруг. Аз някак си паралелно се случиха нещата, наистина по едно и също време, но мога да кажа, че до голяма степен благодарение на Oriflame аз си дадох преценка за важните неща в живота и за стойностните неща в живота, за това, че искам, нали, че мъжът до мен е свестен и аз искам да имам хубаво семейство и аз разпознах какъв мъж може да ми партнира за едно такова хубаво семейство. Каквото, нали, съм много благодарна, че днес имаме. И също за това до голяма степен допринесе факта, че аз имах чувство за независимост благодарение на Oriflame. И тук говоря за финансова независимост, защото в днешния материален свят това е много важно и аз разбирам защо много млади момичета се изкушават да бъдат нечии принцеси. Това е много изкушаващо наистина и така дори се радвам, че когато аз бях на 20, нямаше чак толкова много такива, не беше толкова популярно, нямаше много такива изкушения, но пътя, по който аз реших да тръгна, беше този, да си създам своя независимост, което не означава да нямам нужда от мъж, защото това е другата крайност, нали, пък на тези вече свръхеманципирани жени, които са си толкова самодостатъчни, че нали, в един момент няма място за мъж около тях и нито един мъж не е достоен, нали, за тях. Не, разбира се, това е, нали, говорим за женска енергия и тук, както и навсякъде, това си е някакъв вид, нали, работа, също и майсторство да съхраним женската си енергия, така че да бъдем достатъчно женствени, за да се погрижи мъжа ни за нас, но в същото време да бъдем достатъчно силни и независими, че да знаем, че сме в този брак и в тази връзка по избор, а не по принуда. И това, което аз мога да кажа за себе си, че Oriflame ми даде тази свобода и това е една огромна свобода, която аз искрено ви споделям и с тъга, че много голям процент от жените нямат и много голям процент от жените стоят не просто във връзка, а стоят в семейство, в брак, с деца, с човек, с когото не искат да бъдат, но защото са принудени да бъдат с този човек. И от 30 нагоре много трудно се прави тази промяна. Знаете ли, просто наистина с възрастта хората стават по-обременени. И това е разбираемо. Ежедневието те смачква. Иска ми се да си мисля, че аз някак си съм минала между капките, но виждам аз колко съм по-различна като темперамент сега, отколкото когато бях на 20 години. Нека да бъдем честни. Нали, все пак житейският опит и всичко това натрупано и тези просто битовизми ежедневия си казват думата. И е много по-трудно да се направи такава промяна в една такава възраст, когато вече целият ти живот е установен и ти трябва да намериш някакво място за Oriflame в него. Аз имах късмета и щастието да изградя своя бизнес в Oriflame. Аз започнах, когато бях на 23 години и аз разпознах в това една златна възможност. И тогава, преди 15 години, 16 вече, нямаше нито една друга възможност такава, като тази на Oriflame.
Защото единствено тази работа даваше възможност за гъвкаво работно време, да си работиш от телефона и онлайн, без изобщо да имаш офис, да работиш с когото искаш, да работиш откъдето искаш, да работиш когато искаш. И това за мен беше златна възможност, защото аз съм супер свободолюбив човек и аз просто не умея да бъда поставена в рамките на работно време и място. Наистина, просто това е по-силно от мен. Не защото се правя на някаква там бунтарка и че не спазвам правила. Просто не съм способна, разбирате ли? Аз сега ще ви разкажа, защото сега от 2 години ходя на друга работа. Аз просто не ходя на тази работа в някакъв час. Аз ходя когато мога. И когато искам, нали, при тези условия единствено. Просто съм неспособна да бъда в някакъв час на някакво място. И за мен Oriflame беше като един оазис спасителен, в който имам възможност да имам тази свобода, имам възможност също време да развихря себе си, своя потенциал и да направя нещата така, както аз ги усещам, да изразя себе си. А, Всичките ми приятели тогава работеха нещо, което не харесват и което смятат, че ще работят временно, но нямаха никаква перспектива колко време ще го работят това нещо и какво ще бъде следващото. А, Днес на вас ви е една идея по-трудно да разпознаете тази златна възможност, защото живеем във време, в което масово се разпространява илюзията, че тези предимства, които има мрежовия бизнес, които аз сега ви споменах, ги имат страшно много други професии. Въобще няма да ви говоря за инфлуенсърите, защото сигурно толкова ви е мръзнало да слушате за това и да говорите за това постоянно. Но дори не само това. Просто само като си отвориш очите, като си хванеш телефона, а вие сте постоянно с телефона в ръка, и аз съм постоянно с телефона в ръка, то просто е неизбежно. И този телефон ти показва точно каквото той си иска. Ние си мислим, че ние гледаме това, което ние искаме, но всъщност ние гледаме това, което ни показва телефона. Да, разбира се, насочено по някакъв начин от нашите интереси, но има хора, които, нали, едва ли не много се гордеят как ни гледат телевизия, ама и те не знаят, че то се гордеят как ни гледат телевизия. По принцип, смисъла на тази гордост е, че все едно аз не допускам да бъда програмирана от медиите и от масовата манипулация, която медиите ми създават. Ами познайте какво? Телефона програмира по абсолютно същия начин. Даже е по-зле, защото няма никакъв филтър. Все пак нещо да бъде излъчено по телевизията, се някъде малко от малко минава през някакъв филтър. Между другото, понеже сте много готини и много сладки, се сещам да ви кажа, бъдете така добри да ме последвате в Инстаграм и да ме лайквате и в Фейсбук, защото кака ви тук много се напъва за тези социални медии. Обаче моите наборки не са толкова толерантни и активни, така че моля ви, Саши, напиши на твоите мацуранки някъде моите социални медии, да ме налайквате и да ме накоментирате и тук и там, да си имам малки, сладки, красиви последователки. Ще бъде много важно за мен, защото и аз се напъвам с тези социални медии. Какво да правя, то просто няма как без тях. Но за тези социални медии ни създават една илюзорна представа за света и нали знаете, че 90% от всичко, което виждате в тези социални медии е пълна лъжа. Не говоря просто за обработените снимки, говоря за един абсолютно фалшив живот, който се показва там. И това е способно да изкриви представите на един човек и той да си каже: ужас, аз най-големия. Аз загубеняк ли съм, че аз не живея така? Ето я, вижа, тая на 20 години и има не знам какъв реализиран успешен бизнес и ходи на Малдивите и тук и там. Аз ли само съм загубенячката, че не съм успяла да го направя това нещо? Или виша тая с перфектна кожа, с перфектна фигура. Аз ли само не мога тук да си оправя кожата и да сваля тези килограми? И това просто може да бъде ужасно потискащо. Така че много се радвам, че вие сте общност и съм сигурна, че говорите за това, на тези теми, просто да не се, въобще да не им се хващате на тези социални медии, моля ви са. Ползвайте ги като инструмент във ваша полза, но не ставайте тяхна плячка. И да се върна на тази тема, че в момента се пропагандира, че едва ли не всеки може да бъде каквото си поиска да прави всичко. Не е така. То просто не е така. Ти ако си бездарен и ако не можеш да ходиш на работа от 9 до 6,
ще бъдеш и бездарен и в социалните медии и няма да можеш да си направиш ултра богатия бизнес с социалните медии просто. Така че истината е, че в момента са също толкова малко възможностите човек да бъде независим и да има тази свобода на време и на място на работа, колкото и бяха преди, но сега е много фалшиво замаскирано това нещо. Всъщност, понеже и аз следвам нали, някакви инфлуенсъри, разбира се, и за повечето от тях, които демонстрират някакъв начин на живот, ти не можеш да разбереш откъде идват в крайна сметка тези пари. А начина на живот, който демонстрира Александра, вие знаете откъде идват тези пари. Вие виждате нейната банкова сметка, по която Oriflame превеждат сума на всеки 3 седмици. И вие знаете тя на какви места ходи, как тя е на 20 години и обиколила света и то безплатно. И това не е един фалшив стандарт и не е просто тя да се показва къде ходи, защото вижте ма. Ами това е, тя се показва, защото ето и вие можете да бъдете заедно с мен. Което е всъщност супер различно от всички други форми на инфлуенсърство, което аз съм срещала, защото във всички останали форми на инфлуенсърство те хората си показват себе си, ама ти никога не можеш да станеш като тях. Какво, Александра Петканова ли ще стана? Или Виктория Капитонова? Така че, сега сигурно някакви стари жени ви казаха, ама не знам, там вашите младите си представете, нали, с които вие се асоциирате. Да, все още мрежовия маркетинг и работата с Oriflame е единственото, ако не едно от много малкото места, където вие реално можете да печелите пари. Афилиейт маркетинга, ако трябва да поговоря малко за него, защото много млади момичета залитат по него, това е просто активен доход. И когато рекламираш някакъв бранд, най-често е срещу бартер, а когато е срещу заплащане, то е еднократно. И става така, че ти привличаш някакъв клиент към този бранд, за първата му покупка, получаваш си там 5 пари или 15% за неговата покупка и след това обаче този потребител е пренасочен директно към бранда и всяка следваща негова покупка ти не получаваш 15% за нея, а бранда производител се получава тези 15% за тази покупка. Така че, ако нали, някой ви каже, ами да, ама то може и с афилиейт маркетинг да печелиш пари, да, може, но еднократно и с много повече зор. И ако обясним Oriflame чрез афилиейт маркетинга, Oriflame е точно това. Не само първата покупка на човека получаваш 15%, а всяка следваща негова покупка до животно. Аз съм вече 16 години в Oriflame. Имам хора, които съм включила още от първия си месец в Oriflame и те до ден днешен пускат поръчки. Вземете един калкулатор и сметнете 16 години по 12 месеца. Те само за да знам, 50 лева или 30 евро на месец да са си правили поръчка. Аз получавам, знаете, 23% от тази поръчка, тъй като съм на ниво директор. Сметнете колко пари съм получила само от един човек за 16 години, за дето просто си купува от Oriflame крем и шампуан и паста за зъби. За всяка негова покупка аз получавам пари. И когато започнах този бизнес, аз го започнах с цел това да стане моя работа, защото аз си казах, няма какво тук да се пинкам, да опитвам, ако стане, ако не стане, аз трябва да го приема това за моя работа, защото той иначе просто няма да стане. И аз си казах, това за мен става приоритет номер 1. Или организирам среща, или имам среща. Това е, което имам да правя. Аз съм си определила едно работно време и ако нямам среща в това работно време, моята работа е да си организирам среща. И ако някой ми каже, Инче, айде да ходим да пием кафе, аз казвам, не съжалявам, не мога, защото имам работа. И те ми казват, ма чакайте, нали ходиш на работа, нали си свободна, нали имаш свободна професия. И аз казвам, да, но аз сега си създавам работата, за да мога после да си я свърша. Oriflame за мен стана приоритет номер 1 2 години. Обаче, тук лъвката е, че ако вие започнете да правите Oriflame, правите го 6-7 месеца, обаче после спрете за 3 месеца, тези 6-7 месеца все едно си ги задрасквате. Много гадно.
с хранителния режим и спорта е същото, между другото. Много гадно. И после започвате наново. Така че, ако обичате себе си, просто не спирайте, защото това означава да задраскате, може една година да сте правили. Една година ще се задраскате, ако спрете само за 3 месеца. Сори хора, такова е. Това, такво се. Такова е, трябва да го знаете. Аз ще бъда честна с вас. Пасивен доход идва след като сте си изградили мрежата. За да си изградите мрежата, ви трябват минимум 2 години пълна отдаденост. Маниакална. Знаете ли, аз тогава ходех на йога. Това ми беше най-любимото. Всяка понеделник, сряда и петък в 6:30 бяха тренировките йога. И тогава ми бяха и най-активните часове за бизнес срещи и обучения. И аз просто спрях да ходя на йога за 2 години. Това беше една огромна жертва за мен. Нали, всяка се замисля, можело е и да съвместя, можело е там да си правя сутрин някакви тренировки, нали, можело е. Но може и да не е можело. За мен нещата стояха така. Едва ли не аз принесох в жертва моето ходене на йога, защото аз имах пълна отдаденост към Oriflame. Това не означава, че не съм се забавлявала. Това не означава, че не съм ходила по купони. Нали, аз казах, че тогава се загаджих с мъжа ми. Имала съм си пълноценен личен живот, нали, не съм била някаква там работохоличка никога. Но просто всяко нещо струва друго нещо. И всяко нещо има цена. И аз си казах, много ми е мъчно, че сега няма да ходя на йога, но аз го правя с цел. Аз го правя с цел така да си изградя бизнеса, че след като го направя, да мога да ходя и на йога, и на фитнес, и на почивка, и на каквото си искам. Нали? Защото в противен случай хубаво ще ходя на йога. Добре, ще си правя това. Язък, съкън, хобито ми да не ми го вземат. Аз не мога да се откажа от хобито ми. Това е моята идентичност. Ми хубаво, прави си хобито и се стои на това място цял живот, защото аз можех да си ходя на йога, да не се отказвам от нищо и какво трябваше да ходя на работа от 9 до 5. Ами не, мерси. Просто аз си казах, ако това е цената на моя успех, аз ще я платя. Пак малка цена беше. И наистина минаха тези 2 години и аз просто отключих се едно като в тези гейминг, нали, геймификациите, се едно някаква видеоигра. Аз отключих следващото ниво, в което можех да си ходя на йога и на всичко, и на всичко, и на всичко, и да съм спокойна за бизнеса си. Но това дали ще е йогата, дали ще е там нещо, вашето си, не знам каквото си вие. Но това е наистина пълна отдаденост. За мен Oriflame стана маниакална отдаденост. Александра, понеже аз много се вдъхновявам от нея и много си говорим, аз някакъв пъти се обаждам и казвам, кажи ми сега, виж ти как мислиш по този въпрос, искам да ми разкажеш. И тя казва, аз не мисля дали днес да работя. Аз ставам и дори да ми се спи, вика, краката ми и те има водят в рафи. Това направо толкова съм го запомнила от нея. Той е така, ти не мислиш. Аз така ходя, примерно сега на фитнес пак, като съм почнала да ходя. Не са чудя ходи ли ми се, не ми ли се ходи. Аз знам, че щом съм станала, щом съм си отворила окото, краката ме водят на фитнеса. Не ходи ли ми се, не ми ли се ходи. Нали? Но просто аз 2 години пълна отдаденост. Знаете ли, аз не вземах никакви пари тогава от Oriflame. Или в смисъл вземах 200-300 лева. Все едно никакви пари, нали? Аз друго не работех. За да мога аз да работя с Oriflame, аз взех осъзнато решение, защото нали, някои от вас са и по-малки, не се изисква от вас да работите, не се очаква от вас да се издържате сами. Аз бях на 23 години, тък бях завършила университета. И можех да си позволя да не работя, но това означаваше, че родителите ми ще ме издържат, това, което за мен беше ужасно, нали, в смисъл супер гадно на такава възраст да трябва да искам пари от нашите. Но аз седнах и тогава ми предложиха, между другото, една работа в общината, много престижна. Аз съм с икономическо образование, реклама и пиар. И ми казаха, сега ела, ще станеш пиар на председателя на Общински съвет Варна. Много престижна работа, много контакти, много не знам че какво. И, нали, трябва да призная, че беше изкушаващо. И тогава отидох при Стела Минева и казах, ето Стела, виж, тя предложиха ми една много хубава работа и аз ще я приема, защото е много яка, ама аз и Oriflame ще правя, то нали може и допълнително. Но аз вече много се бях заребила на Oriflame, просто знаех, че това искам да работя. Ама се изкуших, нали, и другото да, заедно.
И Стела ми каза, виж какво, няма да стане заедно. Няма да стане. За тези неща, които ти искаш да постигнеш, за амбицията, която ти имаш, просто няма да стане заедно. И аз тогава просто имах вътрешно чувство какво трябва да направя. Знаех, че ще се опитам, ама ще се разсеям, а аз исках да си правя Oriflame. От една страна не исках да изтървам някаква възможност, ама то възможности постоянно, нали, ти трябва да избереш в един момент. Не може това фомото, нали, fear of missing out. Не може постоянно да се усещане, че има нещо друго по-интересно, което ще изпуснеш. Ами да, то винаги ще има. Той за мъжете е така. Винаги ще има някой по-висок, винаги ще има някой по-богат, винаги ще има някой по-красив и по-успешен. Но ти си избрал един човек и си с него. Както и винаги ще има някоя по-красива от мен, по-интересна, по-забавна, дето готви по-вкусна мусака, ама мъжем няма да отиде при нея, нали? Избрал мене. Така че винаги има някакви неща, които, нали, искаме и той да ни изтърве. Но не бе, хващаш едно нещо и го правиш. Те затова толкова много момичета са разпиляни и демонстрират едва ли не. Аз се занимавам с толкова много неща, имам се странни интереси. Не нямаш. Просто не правиш нито едно нещо както трябва. Ти не можеш да ме убедиш, че ходиш на 3 работи, междувременно имаш 4 хобита и във всичкото това си идеална. Не, то просто не става. Особено ако говорим за някаква кариера. Фащаш едно нещо и докато не му научиш цаката, просто правиш само това. Това е. Всичко друго са някакви лъжи и фантазии. Не ги слушайте тези, дето ви говорят. Да не говорим, че аз познавам много такива. Аз се знам как тя за нищо не става в живота. Ама иначе, ако я видиш в социалните медии, ще кажеш, бре, бах, че се странно развитата, тя тая направа е уникална. Така че, Стела ми каза, няма станат и двете неща. Ако искаш наистина да се реализираш в Oriflame, както си ми казвала, просто трябва да го избереш. И аз го избрах. И това за мен означаваше, аз отидох при майка ми и казах, мамо, аз сега искам тук да виждам, че нещата в Oriflame ще станат. Нали, аз вече бях станала на 9%, там 12%, но то има един момент, в който ти виждаш как, като се завърти колелото, виждаш вече бизнеса, имаш виждането за бизнеса и знаеш как, ако правиш и нещо, то ще стане. Виждаш го. И аз го виждах вече. Никакви пари не вземах от Oriflame, но го виждах, че ще стане. Алгоритъмът се беше задвижил. И отидох при майка ми и казах, мамо, аз искам да правя Oriflame. Обаче не печеля пари от Oriflame. Мисля, че ще ми трябва още половин година, докато започна да печеля толкова пари, колкото една заплата. Може ли през тази половин година да ми давате пари, защото аз трябва да живея, нали, през тази половин година и не искам да не излизам да не ходя по заведения. Най-малкото, аз като правя срещи в Oriflame, по 3-4 срещи на ден, мен ми трябват пари за тези барчета, по които кисна по цял ден. Нали? Най-малкото, тази инвестиция в бизнеса, пък тук там е някой семинар. Той тогава Максим Чук дойде за пръв път във Варна. Аз от тогава се зарибих, нали? В смисъл, трябва ти пари да съществуваш. И аз съм там някаква млада жена. Искам, нали, тюлно. Нали, майка ми поговори с мен, разказах и за бизнеса, за, нали, перспективите, че аз имам сериозни намерения. Все едно аз си казах, все едно представи си, че това е моя собствен бизнес, ама не си отварям сладоледа джиница, че да ми дадеш пари да си купя количката там и сергията. Ами, си отварям този въображаем бизнес в Oriflame и парите, които ти трябва да ми даваш, са просто докато изляза, нали, аз не съм на минус, ама докато съм на нула, докато не започна да си изкарвам собствената заплата. И моята майка се съгласи тогава, свърна ме подкрепи, за което цял живот ще съм ми толкова благодарна. Това на мен ми даде спокойствие, но за мен беше и един ангажимент по-силен от всеки договор, защото аз си казах, аз не мога да разочаровам майка ми и себе си най-вече. Все едно аз съм взела пари от... Аз си казах така, все едно съм взела пари от някой лихвар. Нали, аз съм длъжна да наистина да изкарам този бизнес, както съм обещала, защото иначе все едно съм ограбила майка ми, нали? Все едно съм ми казала, ай, давай ми джобни, тук аз съм на 100 години станала, нали, 23 годишна, ти ми давай пари. Но тогава просто така прецених, разбирате ли, ако нямах тези обстоятелства,
а, нали, с моето семейство, нали, майка ми и баща ми. Ако щях просто да ходя на някаква работа и да изкарвам пари, ще да ми е по-трудно, но пак щях да го направя. Казвам ви, нали, каква е била истината, че не съм била, нали, нямам какво да ям от тези супер вдъхновяващи истории, нали. Трябваше да спа под мост един ден. Не съм имала такива предизвикателства. Слава Богу, благодаря на Вселената, на Господ, на родителите ми. А, Имах тази възможност, но това ме направи не по-малко отговорна. И аз защитих моята уговорка. И наистина точно на 6-тия месец аз бях достигнала една средна работна заплата във Варна и си отдъхнах, че вече, нали, не е нужно да ми дават пари. Оттам нататък вече започнах да печеля само нагоре. Нагоре и нагоре. И знам, че не всички хора имат това благоразположение на съдбата. Ето една Александра, тя много по-спешно трябваше да започне да печели пари. И го направи. Така че дори към някой да няма един и същи старт, може дори да постигне още по-големи резултати. Така че има хиляди варианти. Нали? Като трябваше да работиш на 2 места. Просто на мен не ми беше толкова, нали, изнемогващо трудно на всяка цена. Но ако беше, щях да го направя и по този начин. И всъщност за 6 месеца някъде станах на 15%, което на това ниво беше и средната работа на 15-18%, на 18% по-скоро. Средната работна заплата във Варна. Нали, това са малко пари, те пак не ти стигат, ама горе-долу като другите, нали, печелих на моята възраст. И знаех, че аз оттам започвам и ми предстои само нагоре. След това за още, може би, 1 година станах директор, така вече стабилен. И златен директор станах от старта, ако броим, на 4-та година. И всъщност след това, нали, паралелно, аз ви казах, гаджета с Геша, любов, оженихме се точно тогава и след това всъщност аз забременях с първото ни дете и и от тогава мога да кажа, че Oriflame за мен е пасивен доход, защото по време на бременност и нали, знаете, отглеждане на малко дете, по-малко се работи, така че аз си получавах пасивния доход през тези няколко години. След това пък се отдадох на повече релакс и почивки и така. Винаги съм си работила в Oriflame, но не повече от 2-3 часа на ден. Обиколила съм света безплатно с Oriflame. Ходила съм на, може би, 7-8 златни конференции, на една диамантена конференция в Лос-Анджелес, на всички менеджерски конференции, които са се провеждали до сега, съм се класирала. Така че в общи линии в годината 2-3, а някои пъти 4 пъти пътувам извън страната с Oriflame. След това се роди втория ни син, така че още една творческа пауза за мен, в което време аз през цялото това време всъщност получавам пасивен доход от Oriflame. Паралелно с това, когато станеш директор, може да си направиш фирма в Oriflame и аз, освен парите, които получавам от Oriflame като пасивен доход, аз получавам и пари за майчинство, по 3 години за всяко дете и по една бременност. Така че много, много добре може да се осигури една жена с Oriflame. Това също може би ще ви е интересно, защото аз знам, че ви имате всестранни интереси и не искате да се ограничавате само до едно нещо. Всъщност така се случи и с мен. Аз от 2 години се занимавам и с недвижими имоти. Станах брокер недвижими имоти във Варна и това много ми е интересно, много ми е забавно, много ми харесва, готино ми е. Всички, разбира се, ползват Oriflame в моя офис и така Oriflame е на пиедестал.
постоянно ми казват и на Oriflame и са възхитени от опита, с който аз отидох при тях и от всички знания, които аз съм придобила в мрежовия маркетинг. Благодарение на това, че аз всъщност имам доход, имах възможност и самочувствие да отида там и да поставя своите условия. И да им кажа, вижте какво, аз имам работа, имам 2 деца и семейство и няма сега тук да се напъвам и да се доказвам. Ще работя колкото мога и ако това ви устройва, вземете ме. И те казаха, да, доста ни устройва да те вземем при всички условия. Не защото съм толкова готина, а защото просто идвам от страхотна школа. Това искам да ви кажа. Нали, не да се похваля себе си, а да похваля наистина тази школа и бекграунда, който ми е дал Oriflame. Сега, брокерството е много интересна професия, но също така е много нестабилен доход. Аз миналата година имах 6 месеца без сделка. Това означава, че ако аз работех само това, 6 месеца нямаше да получавам пари. Да, сега пък следващите 6 месеца имах по 3 сделки на месец, но ако това беше единственият доход, въобще нямаше да ме устройва. Нали се сещате? Това да хвърляш езитораж, има ли, няма ли да има. Така че аз имам спокойствието да съм в такъв рисков бизнес, благодарение на това, че моите пари от Oriflame си продължават да си текат. И по този начин мога наистина да се разгърна и в тази професия, да я обуча и в същото време да я напусна във всеки един момент, когато вече не ме устройва. Защото не съм вързана, защото имам право на избор. В същото време всички умения и знания от Oriflame много ми помагат в тази професия и наистина имам, от всякъде усещам една независимост. Но аз се впуснах във втора професия след 14 години единствено Oriflame. Като както ви казах, 10 от тези 14 години бяха на пасивен доход изцяло. Просто аз исках да имам много свободно време и това ми беше много важно. Нали, дори с не толкова пари, макар че на златен директор всъщност се печелят добри пари, особено нали, преди 10 години. Това бяха доста добри пари. Междувременно станах главен златен директор миналата година. Всъщност аз вече в времето, в което бях станала брокер и там деца и всичко, станах главен златен директор, но аз не го броя като нов успех, защото това беше по-скоро резултат от нали, преди това с натрупване, с години работа. Така че могат да се вдигат титли и не е само в началото на старта, когато си набрал инерция и когато го съчетаваш с друга работа, и когато имаш 2 деца, и когато си нали, на 30 и 100 години, като мен, пак могат да се случват нещата. Просто наистина това е една страхотна възможност и аз се надявам тези неща, които ви разказвам, аз не искам просто да ви говоря за себе си, но се надявам да не се по този начин приема. Аз искам да ви разкажа какви врати за мен е отворил Oriflame? Как вие можете да се възползвате от тези врати? Не ми е идеален живота, имам си своите проблеми, имам си своите предизвикателства, той не ми се получава, но и не ми се получава, не винаги сварвам с всичко, карам се с мъжа ми и аз някой път, децата ми не ме слушат всеки път, като им кажа да си приберат играчките, нали? В никакъв случай не пропагандирам идеален живот, няма такъв. Пропагандирам един реален живот, който е приятен и в който аз всеки ден съм благодарна за изборите, които направих в 20-те си години. Защото моят живот днес е такъв благодарение на изборите, които аз направих в 20-те си години. Така че избирайте умно, избирайте правилно. Много се радвам, че сте тук с нас. Ние сме наистина една изключително силна общност и можем да ви помагаме много повече, отколкото си мислите, отколкото осъзнавате. И вие също имате задача и мисия да продължите нататък, така както Александра, така както всичките ми любими момичета от вашия екип, Зари Торошанова, Зара Василева, Ифи, Николчето, Гери, Теди Градева, да не пропусна някого,
Моля ви, извинете ме, ако пропускам някого. Светлето, Деси и всички супер много ви обичам. Знаете, Любляна е моята най-добра приятелка. Аз в събота ставам кръстница на дъщеря и нашето приятелство е вече много десетилетия и то е изключително подсилено от Oriflame. Ние сме сприятелили с децата си, съпрузите си, родителите си. Толкова е силна тази общност. Надявам се да я пазите, надявам се да се грижите за нея като за своята градинка, защото тя може да ви донесе много плодове, ако се грижите за нея правилно. А, Мисля, че е достатъчно за тази вечер. Ако имате някакви въпроси, сега е момента да ги зададете. Прегръщам ви, целувам ви и много благодаря за поканата. За мен беше изключително удоволствие и чест да бъда с вас. Вие ме зареждате страшно много. Благодаря ви, че не забравяте кака си. Скоро време ще ви моля да ме вземате по дискотеки с вас, когато моите възрастни приятелки вече ги мързи да ходят. Така че много ви обичам, прегръщам ви, целувам ви и така ли се прави? Новото сърце е така, нали? Айде е така старото. Е Имате ли така. някакви въпроси към мен? Аз имам въпрос към тебе. Някога за цялата ти кариера в Oriflame падала ли си от нивото си? О, Боже! Това толкова много пъти, как някога за цялата си Наистина ли? кариера. Значи, когато станах директор, знаете, нали, ти ставаш директор, ама те награждават, когато дойде бала. И примерно аз съм станала директор, да речем, ноември месец, бала е май месец. Аз чакам до май месец да ме наградят. Отивам да ме награждават на бала, аз съм на 15%. И направо сам дет не ревах на тая сцена. Цялата ми група се беше срутила. Аз имах отделена 24% група. Тя отиде, момичето си взе шапката, отиде в Англия да живее. Просто и от начало. Главен златен директор 10 години не мога докато нали, най-накрая отворих тази титла. Аз тази квалификация отворих в 2016 година. 10 години не можах да се затворя квалификацията за главен златен директор до миналата година, 25-та, когато се я затворих. Падам, ставам, но то живота си тече през това време. Но през цялото това време с падане и съставане, аз от 2014 година получавам по 2500 лева на месец от Oriflame. Нали, сега вече последните 2 години и повече с новата титла, но през тези години това бяха много пари. Сега вече не са толкова много, нали, истина е. Но през тези години на тези стандарти, както ви казах, и по 4 години майчинство за двете деца, 8 години майчинство по още на половин заплата. Така че падаш, ставаш, но парите ти текат, когато си стигнал до един момент. Нали? Въпросът е Много да ти се стигне до благодаря този момент. много ти благодаря за отговора. И още един последен въпрос. Когато си вдигала нивото си, дали 18%, дали главен директор и така нататък, на ден по колко срещи си имала и по колко часа си работила? Минимум значи ние тогава работехме на живо. Аз знам, че вие правите по-бързи срещи по телефона, така че това искам да го уточня, защото може да изкриви малко статистиката. Но моите срещи бяха на живо по 1 час, час и половина всяка среща на барче. Тоест имаше много, които отпадаха, но минимум по 3 срещи на ден. И аз си правих, примерно, аз си оговарях 5-6, за да знам, че 3 от тях като отпаднат и като ми вържат теникия, аз ще имам поне 3. Топ. По 3 срещи всеки ден, по 3 часа работа всеки ден. Все едно сме на работа. По повече часове беше при мен, защото една среща ми беше час и половина. Нали, и само докато си я проведа, докато отида там до барчето, цъка и през останалото време ало, пишеш, ало, да я оговориш. Тъй, че ти имаш, аз сигурно по час и половина, 2 само съм си оговаряла срещи, докато ги оговоря и после да си ги проведа. По 5 часа на ден си работех аз, докато си дигна групите. 2 години съм работила по 5 часа на ден. Но и не съм спряла да си живея живота паралелно с това. Накрая струваше ли си? О, да. Да. О, да. Да. Струва си, момичета. Натискайте педала. Много благодарна е тази работа.
Много по, много по-благодарна, отколкото дори може да си представите. Мами, много ти благодарим за едночасовата сесия днеска. Много беше интересно. И заключението от цялото нещо е, че това, което гледате в социалните мрежи, колко хубав живот живеете и така нататък, не винаги 100% е това, което си представяте, че е, и то Виждам. изобщо даже не е. И че ако не си вържим тук гащите, докато не почнем да имаме деца, семейства и така нататък, дори мъж, нали, ръбъра, после вече, да ви кажа честно, може малко да сме закъснели. Трябва сега, докато още нямаме семейство, нали, така с деца и така нататък, макар че и не успяла и с това едновременно, но наистина да си направим нещата умно сега, след това вече да имаме един стабилен доход. Да. Много ти благодаря за цялото отделено време. Много те обичаме всички в екипа ни завинаги. Знаеш, че И си аз много, много ви обичам. една птичка песнопойка, един ангел просто за нас и винаги като слушаме, аз това днеска писах в чата или вчера като се подготвяхме, викам, бъдете готови мед да ви капе от ушите един час направо. Толкова готино да ви говори така златен директор за живота, за всичко. Истините от живота, а не префрацунените в Инстаграм сторита и фалшивите работи там. Ма да, бе, какво да ви се правя? Моля ви се, това са пълни глупости. Въобще няма смисъл от тези работи. Трябва, нали, за да бъде човек полезен и стойностен, трябва да си каже нещата такива, каквито са. Много ти благодарим, обичаме те. Ще Много ви изпратим след обичам и малко аз. записа Супер, и ти благодаря. пожелаваме да станеш президент. О, благодаря. Истински Много президент, благодаря. директор. Целувам ви, прегръщам ви. Благодаря безкрайно за И, поканата. Много ви обичам. и ние тебе, мами, чао и ще се видим Айде, много скоро на чао. срещата на борда. Да, Чао. чао. Чао, директорки. Чао.